Здравейте отново. Всеки път ще го чувате днес това. И ето, че всичко се случва на живо. Буквално преди минута завършихме с въпроса: каква ще бъде основната идея на следващия цикъл? И съответно, когато двама или трима са събрани в Мое име, както казва Христос, отговорът идва. Тази основна идея на цикъла, за която преди малко казах, че няма същество на Земята, което да знае каква е, можем да я формулираме с цялата скромност, която притежаваме, и с цялата неяснота по нея, че това ще бъде реализираният свободен избор. Следователно, от човека, който, както на времето още този образ ми хареса, че сме като прекъсвача, бушона на цялата инсталация, представете си една електрическа инсталация на цял град, и някой дръпне шалтера и угасне целия град, е това е човека за Вселената. Има гигантско предназначение, наистина. Угасва целия смисъл на Вселената, ако човека не си изпълни своята задача. Естествено, на него му помагат огромно количество същества с неизмерима висота, духовна и величие, възможности, които са членовете на великото всемирно бяло братство. Нека да ги разгледаме в общи линии, кои са те и какви задачи изпълняват. Защото ние, нашата си задача, без сътрудничеството с тях, няма как да я изпълним. Те са ръцете на Христос, ръцете на Троицата, за да може да твори тези светове. Айде да почнем отдолу нагоре. Тъй като имаме Троица, всичко надолу започва да се проявява и троично, да се изгражда троично. Три еона преди нашия земния, сега земния като централен, три еона след нас, в чието създаване ние трябва да участваме. Девет иерархии богове, за първи път формулирани като имена, определени като имена, от ученика на апостол Павел Дионисий Ареопагит. За тези, които не са чували за него, трябва да знаят, че когато апостол Павел отива в Атинския Ареопаг, разбирайте, народното им събрание, започва да говори, да им възвестява за Христос, тогава един от тези там представители народни, а именно Дионисий, чува гласа на Павел и веднага прави връзка с това преживяване, което е имал по времето на разпъването на Христос в Египет. Той самия е бил тогава в Египет. А ние знаем, че Христос е разпънат на Голгот, в Палестина, светите земи. И тогава Дионисий, дълбоко покъртен, когато Христос се мъчи на кръста, изрича: или Вселената се разпада, разрушава, или Господ страда. Това е фундаментално преживяване на тази индивидуалност, която е била посветена в Дионисиевите мистерии, българските Дионисиеви мистерии, благодарение на която тя можа да стане вестител на новото християнство и начало на първата езотерична християнска школа на Земята, създадена лично от великия апостол на народите Павел. Дионисий Ареопагит е приятел и ученик на апостол Павел. Той за първи път започна да говори за духовните иерархии, за тези девет иерархии по начина, който е в християнски смисъл. А това е терминологията на езотеричното християнство. Това са боговете, с които ние трябва да осъществим правомерен контакт в нашия живот. По правомерен начин. И тук започва гигантското различие между всички духовни пътища, които са на Земята. Всеки има право на свободен избор, но всеки има този свободен избор, го води или в Транака, или по правия път, на където трябва. Най-близо до нас са ангелите, архангелите и архаите, наречени още духове на личността, самите архаи. Тези три същества, тези три вида същества, степени на съзнание същества,
най-пряко могат да работят с човешката душевност, защото са най-близо до нас. А са най-близо до нас, защото са изминали азовата си степен на еволюция най-рано. И тук веднага се сблъскваме, нали, с проблема за аза, за който ще говорим в следващата лекция. Сега само го фиксираме. Всеки човек си има ангел-хранител, без значение дали е кръстен в християнска църква или се намира някъде в Амазонка и е дивак, който никой не е се докосне до никаква духовност, освен онази природна духовност, шаманска, която познава там в джунглата на Амазонка. Следователно, когато днешният свещеник в християнската църква полее някоя детенце с, или пък по-възрастен човек с водата и каже, ето вече си имаш ангел-хранител, това е дълбока заблуда. Всеки човек си има ангел-хранител и този ангел-хранител е започнал да се грижи за неговата еволюция, откакто човека е слязал на земята. И малко по-късно, разбира се, не още от самото му слизане, а малко по-късно, когато започна известното му душевно развитие, за което ще говорим в следващата лекция. Известно душевно развитие във всеки тази такава душа. Този ангел-хранител се грижи за връзката между инкарнациите на човека. Този ни живот, живота след смъртта, следващата инкарнация, следващия живот след живот след онази инкарнация, горе и така в ритъм. Това е все едно ден и нощ. Това е все едно манвантара пралая. Нашето ден и нощ е манвантара пралая на наше ниво. Изгряването на слънцето и заледа на слънцето и идването на нощта е също манвантара и пралая. Виждате как в ритъм е вкарано всичко. Христос работи в настоящето в ритъм. Той винаги е в ритъм на числа, в ритъм на време, в ритъм на функции на човешкия организъм и така нататък. Той е в ритъма. Ангела се грижи именно да не прекъсва смисъла на връзката между човешките инкарнации. Всеки архангел е като групов дух на даден народ. Той със своето етерно тяло обхваща територията, на която живее този народ, и затова всеки народ има особена душевност, особен темперамент, особена мисловност и така нататък. Тоест, характера на даден народ, ако изобщо можем да подведем един народ под някакъв общ знаменател като характер, на практика се формира в аурата, етерната, на този архангел. И от това, кой народ какъв архангел има, зависи и мисията на този народ. Или по-точно можем и да обратната постановка да сложим. Каквато мисия има даден народ, такъв архангел му е поставен от висшата божественост да го води. Архангела на българския народ е един от четирите велики архангели, които стоят като миров кръст в небето, а именно архангел Рафаил. Той е свързан, забележете, с пролетното равноденствие, с мистерията на Голгота и отговаря в този миров кръст за азовото развитие. Малко по-късно, когато говорим за българите, това ще се получи и своето обяснение, защото точно този архангел работи за българите. И защо точно той заема тази позиция, а именно пролетно равноденствие и мистерията на Голгота. Защото четири са на кръст главните празници. Рождество, Възкресението, Йоанов ден, който е, знаете, билките, когато се берат в средата на лятото, и Михаилов ден след есеното равноденствие. Значи, тук се обхващат двете равноденствия и двете слънцестояния, като природен цикъл, който със идването на християнството доби своя християнски цикъл с тези четири архангела и със съвсем друг смисъл, от който имал природния в предхристиянските времена. Над архангелица архаите, те отговарят за цяла културна епоха, духове на времето. Какво означава една културна епоха? Нали, преди малко говорихме в предната лекция за културни епохи, корени раси и така нататък. Една културна епоха е с продължителност от 2160 години, а това означава, че
Ако днес Слънцето изгрява в пролетното равноденствие в знака на Риби, след 2160 години ще се извърти и някога ще изгрее на пролетното равноденствие в знака следващия на Водолея. Зодиакалния кръг, духовната еволюция се движи обратно, Овен и назад през Риби, а не напред. Овен, Телец и така нататък, както знаете, Близнаци и прочие. Не случайно има разлика между съзвездие и знак. Който е запознат малко по-сериозно с астрологията, знае тази разлика. Когато говорим за знаци, имаме предвид иерархии. Когато говорим за съзвездие, имаме предвид това, което виждаме с физическите очи, но не виждаме иерархиите, които стоят зад това съзвездие. Така че, една културна епоха е 2160 години продължителност и един архай отговаря за нея. Те са духове на времето. Те са и духове на личността, защото формирането на нашата личност, изобщо залагането на личността в начало започна в нас, започна с тях още на стария Сатурн. Следващата иерархия, това са духовете на формата. Всичко, което виждате като форма, планина ли ще е, мост ли ще е, дърво ли ще е, животно ли ще е, книга ли ще е, без значение какво е, това е резултат от дейността на духовете на формата, които всичко това, което е продукт от срещата между субстанцията, идеята и живота, се опитва да го затвори в една форма, за да има някаква устойчивост. Нали вие виждате, че знаете, че Земята се движи с гигантска скорост през Вселената, но човека не пада или не бъде издухван от Земята пред тази скорост. А ако застане на един самолет отвънка, веднага ще бъде издухан и свършва. А как така хората не бъдат издухвани от Земята, след като тя е тяло, което се движи с много по-голяма скорост и от най-големия космически кораб, най-бързия космически кораб. Тук нещата се формират от духовете на формата. Това са така наречените елохими на древноеврейски език, които стоят в началото на Стария Завет и от които ние получихме азовата си субстанция, за които неща ще говорим в следващата лекция. Те са нашите отци-създатели. Затова те играят ролята на отци или бащи наши. Много се бъркат хората християни, която смята, че когато се говори за Яхова в Стария Завет, се разбира Бог Отец. Не, Яхова е един от елохимите, четвъртата иерархия над нас, дух на формата, които седем елохима, те са седем елохима в нашата слънчева система, от тях той е най-здравия, най-мощния. Той е Яхова, през който Христос напредваше при слизането му към земята. Той му беше неговия представител към земното човечество. Това са изключително могъщи същества. Шест от тях живеят на Слънцето със слънчеви елохими, а Елохима Яхова беше жертвено приел задача да стои да се грижи за Луната, за лунната еволюция и на практика Земята получи истинския си темп на развитие между Слънцето и Луната, защото ако само слънчевата еволюция работеше в нас, ние щяхме да остаряваме още до втората си година след като се родим. И щяхме да се пренасеме горе. Ако Луната действа повече, там действа стагниращите сили и ние щяхме да ставаме, както се казва, стълб от сол. Т.е. да се втвърдяваме. Няма да го има жизнеността в нас. За да има правилно темпо човека да се развива, трябваше Слънцето и Луната да се отделят от Земята и Земята да застане между тези двете в правилно темпо да се развива човека. Над елохимите са духовете на движението. Динамис, духове на движението. Те са тези духове, които отгоре от свръхсветивния свят действат към Земята и привеждат всичко в движение. Те отговарят за много по-големи образования. Ако ангела отговаря за човека, архангела отговаря за народа, архая отговаря за културна епоха, Елохим отговаря за това, което го наричахме коренни раси. А даже има и по-големи отговорности за това, което наричахме състояние на формата. Динамис отговаря за това, което се наричат рундове или състояние на живота, за което говорихме предната лекция. И над тях са духовете на мъдростта, които
са тези, които са върха на така наречената Небесна София. Не случайно са наречени духове на мъдростта. След малко ще поговорим и за тях още. Нека да се стигнем, да издигнем още по-нагоре, до духовете на волята или така наречените престоли. Те са тези, които през тях Бог Отец дари онзи начален миров огън в началото на Стария Сатурн, от което се роди материята, физическия принцип в цялата Вселена. За да имаме днес нещо твърдо, е именно от жертвата на тези престоли, духовете на волята, изключително могъщи същества. Те самите са воля. И когато днес ние ударим ръката си в камък, примерно, ние се удряме в кондензирана воля в камъка, в който обаче животът го няма. Докато в нашата ръка, която има материя, животът го има, защото има етерно тяло. За тези неща ще говорим в следващата лекция. Следователно, тези, които дадаха субстанцията, са именно тези могъщи престоли. Над тях са херовимите, които формираха зодиакалния кръг, и когато днес погледнем към някое зодиакално съзвездие, ние трябва да знаем, че оттам ни гледат херовими. Могъщи същества. Те са духове вселенски на хармонията. И най-отгоре на тази стълба божествена от същества, които за нас са богове, защото са изминали предишни степени на еволюцията, преди тези, които ние трябва да изминем в бъдеще, най-отгоре стоят могъщите духове на любовта, на вселенската любов, серафимите. Защо съществуват тези девет иерархии нагоре и които са групирани на три тройки? Ангели, архангели, архаия, тройката най-отдолу, те са като представителство на Светия Дух към нас или към Вселената. Над тях са духове на форма, духове на движение, духове на мъдростта, които са представители на принципа Син във Вселената, и над тях са най-мощната тройка от богове, престолите, херовимите и серафимите, които са представителите на принципа Отец. Виждате как тази троичност, трите ипостаса пред трона на Бога, се след това размножава надолу, представлява именно по принципа на тези тройки. Как се формира Вселената? В началото серафимите получават идеята за Вселената от Светия Дух, който държи идеята на тази Вселена. Серафимите я стоплят със своята любов, те я прекарват тая идея през любовта си, дават на херовимите, които да я разработят тази идея в по-големи детайли, и те я дадах на престолите, които да излъчат субстанцията. И оттам нататък вече се формира онова същество групово, защото освен тези индивидуални същества, когато се групират, те формират групови същества. Такова същество е съществото Небесна София. Това същество, което построи нашия космос. Най-отгоре на Небесната София стоят именно тези духове на мъдростта, и надолу вече стигаме през всичките иерархии до ангелите. Следователно, когато говорим, що е това Небесна София, на която е кръстена столицата на България, не случайно, и никоя страна няма така столица с такова име, ние трябва да знаем, че това е едно групово могъщо същество, състоящо се от ангели, архангели, архаи, власти, сили, господства, и лухими се наричат и власти. И това групово същество има изключително могъщи сили, защото всяко същество по-отделно има своя сила, но обединени в групови същества, които съществуват много във Вселената, в невидимите светове, те добиват качествено различни нови сили, с които могат да творят. А съществата творят как? Те мислят и са воля. Защото всички същества са изградени от волята, но и мислят. Следователно, като мислят, те творят вселени. Именно това същество, Небесна София, за което още Соломон на времето пише химните, то сътвори и нашата слънчева система. Следователно, когато трябва да благодарим на кой ни създаде на нас
условията, природните условия, в които да съществуваме, защото представете си каква гигантска еволюция е било, докато стигнем до днешното състояние на Земята, в което човека да може да функционира и да си изпълнява задачите. Всичкото това е било все в жертви и труд на тези небесни иерархии. Следователно, човек трябва да се запознае с тези иерархии, да осъществи контакт с тях и тогава вече тази връзка започва да става все по-субстанциална, а не абстрактна. Само преди малко, преди 15 минути, именно с този духовен свят ни беше дадено откровението, за което ще говорим по-късно в една от лекциите, как се осъществяват тези неща, като дарове от боговете. Ни беше дадено откровението за целта на следващия цикъл. Не знам, някой дава ли си сметка какво означава това. През какви нива минават духовни да се снемат такива откровения. Следователно, не случайно днешната дата и това, с което ние сме се заели жертвено да го направим, заради вас, за да може от една страна да получите светлина в съзнанията си, а от друга страна да потърсите правилния път, за да може тая светлина да я метаморфозирате вътре в себе си и да излиза като любов. Истинската космична любов, за която Бен Садно казва, аз само крайчеца съм и надигнал на нея. Вие си нямате никаква представа за каква любов става въпрос. Смисъл на тези лекции ни е от пътя на мъдростта, на светлината, да минем към същностната любов и когато се оженят, както казва учителя, любовта и мъдростта, се ражда истината. Тоест, връзката между сина и отец вътре в човека ражда истината. Това е истинският дух на истината, който може да ни сваля откровение от всички нива на битието, без които човечеството по никой начин не може да се подготви за това представление, както Бен Садно се изразява, на Земята, за което вие горе сте се молили да си купите билети и да слезете долу, защото никога повече, в който и да е цикъл, в какъвто и да е он, такова представление на Земята няма да бъде давано, както в следващите 15 години. Така че, връзката с иерархите е жизнено, същностно нужна за човека, защото без заедно с тях ние не можем да се справим с това, което предстои. Благодаря ви и за тази лекция, че изслушахте.